Добре дошли! Това е вашата мрежа за визуално обучение Forever. Тя ви предлага мотивация, образование и обучение за продуктите на Forever Living Products International, световният лидер в областта на здравето и красотата с алоe вера. Ако попитате повечето хора кое е най-ценното нещо в живота им, какво ли ще ви отговорят? Семейство, свободно време, удовлетворяваща кариера? Невероятно е колко много хора пропускат онова, което оказва най-голямо влияние върху начина им на живот – здравето. Ако съзнанието и тялото ви не са здрави, е трудно или дори невъзможно да се радвате на всички други неща, които цените в живота си. И въпреки това, ако се огледате, ще забележите, че все повече хора не отдават дължимите грижа и внимание, необходими за физическото им здраве. Живеем във век на невиждано изобилие. От всякъде ни заливат с калорични храни, с високо съдържание на мазнини и дори не ни се налага да изразходваме много физическа енергия, за да си ги набавим. Това води до епидемично разпространение на наднорменото тегло. Според последните проучвания в Америка, всеки трети възрастен и всяко четвърто дете страдат от наднормено тегло. Това прави 80 милиона души само в Съединените щати. Тази статистика доказва, че наднорменото тегло е вероятно един от най-сериозните здравословни проблеми в наши дни. То е и основната причина за някои от най-разпространените болести, като диабета, заболяванията на сърцето и инсултите. Хората по цял свят започват да осъзнават, че наднорменото тегло не е просто козметичен проблем, а може да се окаже въпрос на живот и смърт. Това от своя страна води до бързия възход на бизнеса, занимаващ се с отслабването. Само в Америка годишно се харчат по 40 милиарда долара за диетични програми и продукти, сред които са и диетични храни и напитки. Тази година 1/3 от американците ще опитат един или друг вид диета. И ако някои от тях успеят да отслабнат, то по-малко от 5% ще успеят да задържат резултата за по-дълго време. Защо толкова много хора не успяват да отслабнат? Повечето от нас имат нереалистични представи за диетите и търсят бързо и лесно разрешение на проблема. По-голяма част от тях не само не се движат, но и живеят изключително нездравословно. И лекарите и здравните специалисти смятат, че най-добрите резултати в отслабването се постигат с малки промени в начина на живот. Ако свикнем да се движим редовно и да приемаме питателни нискокалорични храни, постепенно ще свалим излишните килограми, без да обръщаме живота си наопаки. Програмата за отслабване Lifestyle на Forever Living Products ви предлага хранителен режим, с чиято помощ да запазите равновесието между здравословното хранене и редовното движение. При много диети ще чувствате постоянен глад и отпадналост и дори няма да ви се мисли за движение. Богатите на хранителни вещества продукти от програмата за отслабване Lifestyle са създадени така, че да приемате минимално количество калории, а да се чувствате изпълнени с енергия. Те ви засищат и ви предлагат жизненост. Ако съчетаете тези естествени хранителни вещества с диета, богата на плодове, зеленчуци и зърнени храни, ще започнете да отслабвате разумно и без опасност за здравето ви. Програмата за отслабване Lifestyle се състои от 6 продукта, обединяващи усилията си, за да ви дадат една отлична питателна основа, върху която да изградите своя здравословен начин на живот. Крайъгълните камъни на програмата са нашите чисти и естествени напитки с алоe вера. С всяка програма Lifestyle ще получите избрана от вас напитка. Оригиналният гел от алоe вера или нектарът от алоe и боровинки с вкус на плодове. Тези напитки съдържат 100% стабилизирано алоe вера и са полезни за тялото ви по два начина. Първо, те са невероятен източник на полезни вещества. Алоето съдържа над 200 питателни съставки, сред които 20 минерала, 18 аминокиселини и 12 витамина, включително витамин B12. Но освен, че ви дава тези полезни вещества, алоe вера поддържа чистотата на храносмилателната ви система, за да може тя най-добре да ги усвои. Когато намалявате приеманите калории, е много важно да извличате максимума от храните, които ядете. Гелът от алоe вера и нектарът от алоe и боровинки ще ви помогнат да постигнете това, като допринесат за по-доброто усвояване на полезните съставки. Друг ключов елемент в програмата за отслабване Lifestyle е шейкът Forever Light. Този вкусен, нискокалоричен заместител на храната е един от най-ефикасните продукти за отслабване по света.
Разтворете го в мляко с ниска масленост и го пийте 2 пъти дневно и ще получите 100% от препоръчителната дневна доза витамини. Същевременно, уникалното съчетание на хранителни вещества ще ви помогне да ослабнете по-бързо, без да се лишавате от жизнено важни мускулни тъкани. А няма и да се лишите от превъзходния вкус. Шейкът Forever Light ви предлага 3 разкошни аромата – вкусен шоколад, очарователна ванилия и сочна ягода. Независимо дали целите да отслабнете, да поддържате финна фигура или просто да тонизирате организма си, Forever Light ви предлага оптималната хранителна основа за вашите диетични нужди. Минералите също са важна част от здравословното хранене. Те подпомагат почти всички процеси в човешкото тяло, от възстановяването на клетките до храносмилането, дори и мисловната дейност. Таблетките NatureMin са отличен източник на калций, фосфор, магнезий и десетки микроелементи. Когато се подлагаме на диета, понякога се лишаваме от полезни храни, съдържащи важни минерали. Осигурявайки на организма широк спектър от тези вещества, NatureMin играе важна роля в поддържането на доброто здраве и предпазването от болести. Четвъртият продукт в програмата Lifestyle често се определя като идеалната храна от природата – пчелния прашец Forever. В това вещество се съдържат повече полезни съставки, отколкото в който и да било природен продукт. Тъй като осигурява такова разнообразие от витамини, минерали, ензими и аминокиселини, пчелният прашец е известен като средство за повишаване на тонуса, а много от нашите клиенти твърдят, че той също така потиска апетита. Пчелният прашец на Forever Living Products е 100% натурален. Негов източник са непокътнатите високопланински пустинни райони на Аризона, където пчелите събират нектара на стотици видове цъфтящи растения. Полезните съставки от тези растения достигат до вас благодарение на нашите таблетки пчелен прашец Forever. Всяка от тях съдържа по 500 мг чист пчелен прашец и е незаменим източник на енергия и питателни вещества. Важната роля на витамин С за организма ни е добре известна. Той е мощен антиоксидант и е жизнено важен за имунната ни система, защото допринася за създаването на белите кръвни телца и на лимфоцитите. Ето защо нашият абсорбиращ витамин С представлява неразделна част от програмата за отслабване. Много хора не знаят, че витамин С е един от малкото витамини, които организмът ни не произвежда сам. Освен това, тъй като не е мастно разтворим, той трудно се усвоява и натрупва в тялото. Така че голяма част от приемания от нас витамин С просто преминава през организма ни без да бъде използван. Това силно затруднява поддържането на необходимото за доброто ни здраве количество витамин С в нашето тяло. Абсорбиращият витамин С притежава уникална система за ефикасно усвояване на максимално количество витамин С от организма – овесени трици. Всяка таблетка съдържа 60 мг витамин С, примесени с 500 мг овесени трици. Тъй като овесените трици представляват високо разтворими влакна, те се усвояват постепенно и лесно от организма, а с тях се абсорбира и така важният витамин С. Последната съставка от програмата за отслабване Lifestyle е Forever Garcinia Plus. Дървото гарциния съдържа естествени вещества, подпомагащи разграждането на мазнините, които организмът приема. Това е особено важно, когато се опитвате да отслабнете. Една от почти непреодолимите пречки в опитите да свалите излишните килограми е неспособността на тялото да разгражда мазнините. Ако мазнините, които приемаме, не се разграждат, те се натрупват в тялото ни и дебелеем. Хидроксилимонената киселина е активната съставка в Forever Garcinia Plus, която пречи на чернодробните ензими да синтезират масни киселини и така намалява количеството мазнини, които се натрупват в тялото ни. Разбира се, ние трябва сами да намалим приеманите с храната мазнини, ако искаме финна фигура и добро здраве. А Forever Garcinia Plus подпомага преработката на мазнините, които все пак поглъщаме, за да не се озоват на талията ни. Това е всичко. Цялата програма за отслабване е Lifestyle. Независимо дали искате да отслабнете, да подобрите хранителния си режим или просто да изглеждате и да се чувствате по-добре, това е изпитаната рецепта за здравословно хранене. Програмата за отслабване е Lifestyle. Просто няма по-добър път към един по-здравословен, по-фин начин на живот. Той е безопасен, удобен, ефикасен и резултатите ще ви харесат.